София вече си има своя нов закрит скейт парк Five High, който бе открит на 23 април. Това е един проект от Карачи за Карачи, реализиран извън всякакви спортни, културни или други държавни програми. Паркът се намира в непосредствена близост до Сточна гара или по-точно на улица Владайска река номер 4, в стара индустриална сграда, която в момента е по-известна като Culture Lab. На специално събитие, което ще се проведе в рамките на 2 дни от 23 до 24 април, откриването ще включва скейт състезания с награден фонд от 1000 лева и много материални награди, графити фест, спешъл перформанс, Пачо и Здравко и най-добрите им ученици и музика на живо.